така било шоу тогава. А ние без да се наговаряме, без да го видим дворския, се пъзнахме тук точно като хлебарки. Всеки на някъде тръгна, после се търсихме. Това е туристически маршрут. Но не го знам кой е, нали? Готов ли си? Да. Туристически маршрут. Все там пише на къде води, например. Не на тази табела. Аз ще отида да я снимам. А задължително! Няма шанс да не я снимам. Няма шанс.